Акушерка размени две бебета в Горнооряховската болница. Грешката открила една от майките, когато при изписването й от стационара дали чуждо бебе. В този момент нейното вече било при друго семейство. Йовка Драганова разказва историята. Новородените са две момиченца. Появили се на бял свят в един ден и в един и същи ден ги изписали. Но бебето на Вероника от град Елена потеглило за Горнооряховското село Първомайци. А това на Бояна от Първомайци чакало да бъде изписано и отведено в Елена. Бяхме 4 родилки, които не изписваха на един път. И първата изписаха, втората беше точно тая, която изписаха с моето бебе. И когато дойде моят ред, си казах номерчето 123 и тя ми донесе едно и аз казах, това не е мое бебе. Веднага го познах. И тя вика, изчакай. Обаче се върна и няма бебе. Хукна надолу по стъпалата. И аз се притесних. Веднага разбрах, че са го разменили. В този момент другите родители, за които денят също би трябвало да бъде най-щастливия, вече били на около 5 км от болницата. Въобще не заподозрели, че им дали чуждо бебе. Там аз стихаме до локомотивно депо. На дъщерята телефона звънна. Татко спира. Спрях какво, ами биха, не е нашето бебето. Колко време мислихте, че това първото чуждото дете е вашето дете? Не съм си мислил, аз си мисля, че е моето. Как да си мисля, че е чуждо? Вероника признава, че докато лежала в болницата няколко пъти и бъркали бебето и давали да кърми друго. Накрая, докато чакала да й върнат детето, изпитвала истински ужас и паника. Но нито тя, нито другата родилка възнамеряват да търсят отговорност от болницата. Не знам просто кога да обвинявам, защото и те не са виновни. Те са пресниха, имаха и родилка. От болницата в Горна Оряховица вече са наложили административно наказание на акушерката, разменила бебетата. Тя е с последно предупреждение за уволнение. Обяснението за грешката е, че номерата на двете новородени 122 и 123 били изписани по приблизително еднакъв начин.